Отиваме към пеещите фонтани. Дори не знам защо да снимам този клип, но ще го кача, защото ми е интересно. Знахме. Какви яки обувки. Това е всъщност и аз не знам какво е. Слезахме от колата и сега се придвижваме натам. Опа, да, натам. Кафе машина. Юху! Окей, това е Кош. Моят уютен, малък, скромен дом. Шикувам се. Да, вие знаете това. Уху, всичко по 5 и 10 лева. Отново хубав магазин с хубави обувкичици. Ако на някой му се работи, тук е мястото. Добре, вече завихме. Мина дете с колело. Това е нещо от сорта на Daily Vlog. Вижте какъв мръсен път майна. Каравана. Аз обичам Daily Vlogs. Защото ми е доста забавно. Но сега дори не знам защо снимам. Но не знам, сега отиваме към пеещите фонтани. Ябадабаду. Окей. What the fuck? Доста е красиво. Прекалено е красиво. Сега ще ви го покажа. Не, че вие не сте го виждали, но има такива пещерняци, дет може да не са го виждали. Пеещия фонтан. Това е Иван Вазовата градина. Това не. Вау! Много е красиво. Наживо е още по-хубаво. Страхотно е. Само където тук нещо, фонтаните са ми изиграли някакъв номер и сигурно след малко ще ми е пръсан в лицето. Но не, те са просто спряни. Ще се изкепа, ако в момента изригне право в лицето ми. Вау! Доста е готино. Там по-отзад има заведение, което е също толкова готино, колкото фонтаните. Малко ще разгледам. Водата ма кефи, много е... Щях да кажа, много е реалистична, а тя също време е истинска и да, няма значение. Вървим насам. Има жаби тук обаче. Жаби. Ето. Но е готино, има и музика. Това е един много любезен стълб, който е много висок. И сега ще се разходим, показвайки фонтани.